Какво става, хора? Аз съм Станислав и Христос воскресе. Днес са велики чета. Гледиш ми яйцата по метода Вулка. Абонирайте се, защото вече сме 50 абоната! Ще боядисваме с този цвят. И сега, мамо, да изкарам ли цветовете, с които ще бъдем? Да, дай сега. Имаме 4 чашки за метода Вулкана. Окей, хора. Аз ги показах. Е, така стоя, така, после ще ги разбъркаме. Ето, това е син между другото. След това. Ето червено. И синьо ли? Чакай да си взимаме. Зеленко. Не изкарвай синьо, взели сме на другото синьо. Окей, хубаво, се подмежам. След зеленкото ще сложим едно оранж. Е, защото, нали ще сме червен? Добре. Оранж. Слагаме и тук. Ето, е, синьото ще взема от тук. Добре. Не, и... за другия метод е. Добре. Окей, хора. Скъсва. Мамо, колко време още ще сварят яйцата? 3 минути, надявам се да се сварят. Хора, използвайте предпазни ръкавици. Да, не лъжа! Хора, използвайте ти. Направи... Скъп приятели, елате, влите, какво случи? Сумано. Ако се чуете защо го няма тата в видеото, то е на работа. Все пак от утре почва да отпуските. Но мийте си ръцете, приятели, за да не ви хване вируса, защото няма как да се абонирате и да гледате това видео. Скъп приятели, навънка е около 30 градуса. Вижте ми краката! Какво? Да, бе. Верно ли? Ей, си приятели, хапете малко козунак. Да ви е сладко. Приятели, сега ще видите как ние сипваме. Ето, виждате. Сега. Ето. Първо хлебната вода. Не, трябва първо с малко вода, за да се разтворят. Приятели, ще вземем горещата вода и ще изключим. Скъпи приятели, ето откъде взимаме яйца. И така. Ще изключим след малко. Като вече сме готови с приятели, още бъркаме и след малко ще изключиме с магията на монтажа. Той. Мамо, чули, трябва да замеза. О, камерата пусната ли? Много се жалявам. Сега с магията на монтажа ще стане. Приятели, разбъркахме всичките. И така върнахме с магията на монтажа. Само Станислав Ангелов я владе. Така. Първото яйце идва в червения вулкан. Ето го, приятели, в червеното. Как да го пусна без да направиме мазало? Еми, не знам! Обаля, хайде, бодисвай тук. Ора, слума. Приятели, аз бодисвам червено. Първото яйце трябва да е червено. Ние обаче, хора, не си купихме хлеб на сода, защото не си запъскахме хляба. Хора, петне. Мили, ама това е супер ярко. Йо? Бре, аз ще спора за малко, приятели. Още по метода на Вулкана, приятели. Аз си слагам ръкавиците, защото... Айде по една ръкавица да се бе. Стават. Искат, приятели, след малко ще спремесим с магията монтажа. Скъп, приятели. Ще сключим като всички яйца са готови. Но може оранжевите да ги видите и трябва да ги пусна стори в Инстаграм. Приятели, много време сме сключвали. Този влог вече го правим над 1 час. Мале, не ми спи това, как ще го правим. Това е коче не става. Да, не лъжа, бе, хора. Ние сме прасетата на Разград. Ами възикам се, прасетата на Самураново, защото живе в Самураново. Сега, приятели, виждате, да снимам, ето давай. Това, снимай към мене. Как да обърна камерата? Не, обърни! Здравейте, приятели, как? Сложи стъклото към мене. Така, да. Виждаш ли? Да, сега, виж... Леле! Върти го! И така, може би трябва да го полеваш. Хубаво!
Получи се хубав цвят. Давай, върти го вътре. Хура! Вътре, яко е! Да, вулканизирала се и другата, червената. Да, сега само спрям. Приятели, сега няма си имаме как правим историята, така че хора... Чо? До сега. Хора, това е последното, като не мога показваме и се сбогуваме с тя. Приятели, скоро привършваме и ме последвайте в Инстаграм, пишете Станислав, в ТикТок ще ви покажа някой друг ден. Скъпи приятели, скоро ще бъде края на това видео. Скъпи приятели, това беше от влога. От нас двамата. Довиждане, приятели, мазало съм и ръцете. Хора, вижте ги яйцата. Дъгнете ме в Инстаграм. И ако пробвате тези методи, чао, чао и до скоро.